почва стрима, ми стрима е почнал! Let's go! Леле, тук има огнено парти. Леле, на завоя задължително трябваше да ме изнесат. Пичове! Ми, за сега Сорка обаче не мога да чета коментарите, защото... А! Тия тук са шип... Леле, мале! Добре. Тия не са се чупали. Пичове, спрете ширите, не мога да чета! Ай, той монстър си го е правил и знае къде трябва ходи! А твоята сенчица, гледай мен къде ме прати! Да бера лайка тука! А, да ти бера здравето, да ти бера! Той си знае тричитата! Как няма да ме бие? Е много ясно, че ще ме бие! Хм... Леле, дърво! Оле боже, завъртях се много шибано! Така... Добре, добре, има време! Пък и четвъртото място не е зле. Ама аз не го искам четвъртото. Така. Се постарая за първото. Заради тихомирката. За да покажа, че съм по-добър от Илянката. Нищо, че Илянката не играе. Ай, пичове, начирвайте сега, да изчакайте малко. А така, задминахте. Той монстър си е пръв. Добре, добре. Бъди си пръв, бъди си, няма да бъдеш вече първи. Той аз преди бях повечето случаи първи, ама монстър се появи и ми взе позицията. Не! Е брат, как ми се че завоя, можех така да те бутна, обаче вика Мари ще набия малко спирачки. Е, гледай са! Тъпа палма! Кой те е посадил тука да му изсъкнат ръцете, да му изсъкнат? Чик, чирик, мерси за чера, бро! Алекс Про Център твърз, добре. Там май стана блъсканицата. Ще те изчакам, не ме чакай, бе. Дейм, сериозно ли? И аз почвам да се бутам. Ами стилянката предния път мене ме халоса, добре, де. Нищо, то ги има тия моменти. Ама защо на тъмно? Аз маза да игра на тъмно. Леле, тука как отскача... Ааа, мерси, брат. Гей, къде ме прати сега за лайка? Е, сега ще стана пети ли? Не, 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 не. Само и пети не искам, само и пети не искам. Четвърти става, обаче пети не. Ах, ама си акули много се върти тука. Защо? Защо? Мале, как поднася? Чувствам се, че съм ходя върху олио и върху плочки едновременно. Аз банята така не се хлъзгам, дори като се къпя. А там доста се хлъзгам, така че... Ох, още малко. Мерси, вчера. Не знам какво написа. Не мога и да видя. Леле, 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 леле. Не ме страх да настъпя, бе! Страх ме да му дам газ на това нещо. Ще взема да изпадна тука. То как няма и такова, мантинели. Ай, тука вече има мантинели. Така мога да давам. Леко се сбутахме с господин монстър. Не! Не! Само не отзад! Не, че там много боли. А така! Добре. Не ми взема буста! Това са! Остават още малко чекпончета. Е, сега да не остане катастрофата. Само не тука, защото тука ако гръмне на това. Те минаха оттам, аз съм право, това се забих. Найс. Не знаех, че мога да се мина от... Двата пътя, ама нищо. Дори господин монстър с гафи. Е брат, ти си го правиш и не го правиш, браво. Четвърти. Така. Има къде разгафят.
Аз много път изгафих. И това ми попречи. Нищо де. Близо съм до третото място, леле, мале. Монстър, помагам ти лекичко. Завъртях се и ти ми помогна са. Да се обърна още толкова. Нищо, състезанието си е яко. Това е важното. Важното е състезанието да е яко. Опа, съжалявам. Това не беше нарочно, знаеш. Добре, финиша, битчес! Как че не съм? Мале! Това не е едно от най-кратките, така че ще се видя взор. Не, без бутане! Абе, пичове, какво правите, бе? Добре. Оцелях. Някакво оцелях се толкова блъскаре. И аз не знам как, ама получи се. Добре, първи съм за сега. Ама до края ще ми изпреварят, то е ясно. Ето тук особено като ми вземат от буста са. Господин Давонката, ето го. Hello my friend! А така, дай малко. Не! Карай да! Карай да не те шивам! Леле, аз май заминах! Не! Гуманта даде! Еми, значи игра сам. 12-ти съм! Леле, мале! Ах! 11-ти! Леле! Това обръщане беше май фатално. Вау! Еми, какво да направя? Ух, това пич, как се спавна така пред мен? Изкарам я къла. А! Няма да съм, то тук е станала някаква катастрофа и тия пичове нещо са фелнали, гледам. Четвърти съм, окей! Ми, след 12-та позиция четвъртата не е никак лоша. И преди завърших четвърти, така че и сега четвърти... Ще бъда доволен. Ама защо пък да не е и трета позиция, а? Защо пък да не е и трета? Аз да не съм път толкова слаб. А така, айде третата! Към! Проблемът е, че има още доста чекпончета. Оу! Тук много лошо му удари. За малко ще да ги схвърча. Айде са нагоре! Сега ще ми вземе обаче от буста. Нищо да е. Някой се самоуби. Все още съм пред него. Тия пичове са... Един до други, как мога се сбутат така, че двамата да се прецакат? Просто бедна им е фантазията. Шадо, бойчо, дай малко буст. Айде, брат, време ти е да дадеш. Така във въздуха. Ако дадеш във въздуха, ще съм много доволен. И тук, преди финиша трябва ми даде. Не даде в най-удобния момент, опа, съжалявам. Няма как да го изпреваря без да го бутна, защото точно на завоя много шивано мога да го ударя, не искам. Не искам да удрям. Охо, е тук е края. Там е края. Сега е момента. Трети съм, втори съм. Леле, мале. Не давам буст. А така, без да давам. Еми, втори ще завърша. Няма как първи. Еми, нищо пичове, да вонгате първи. Финиш, амбичес, втори. Така.